за това. Но сега към Георги Манев с пореден случай на насилие, този път от Нова Загора. Възрастен мъж е бил пребит пред дома си от двама души, наложило се хоспитализирането му. Роднини на мъжа коментираха пред Нова телевизия, че според тях буквално става дума за опит за убийство. Задържани ли са нападателите? Какво се случва с възрастния мъж? Сега към Георги Манев, който е в Нова Загора. Здравейте, намираме се в Нова Загора. Това е дворът на Живко, който е бил зверски пребит от негови съседи на улицата, в която живее цял живот. Така изглежда Живко седмица след побоя. Очаквахте ли подобно нещо да ви се случи? Разбрах, че вие сте се разхождали, по време на дъжд се е случило всичко това нещо. Разхождава се по улицата и навръщане заваляе за го, обаче вратата беше отворена и аз влезна от къщата, нали, и извика, обаче никой не излезе и аз излезна от двора и се прибра. Това се случва на буквално метри от място, къде се намираме, от вашия дом? През една къща. Как ви нападнаха? Какво се случи с тези... Ходя да ме търсят. И директно започнаха да ви бият? Изведнъж, тако скоча нас. Къде ви удряха? В плечето. Очаквахте ли нещо подобно се случи? Все пак вие си живеете тук цял живот. Не, бе. Изобщо не го очаква това нещо. А тези хора... За първи път не се случва. Тези хора, които са ви нападнали, тук постоянно ли живеят? Или... Не. Идват временно, нали? Кой може да работят, нали, от чужбина. Иначе се познавате всички тук по тази улица, по този квартал? За тях се нямам представа. Обаче аз си попознавам хората. Нали, от квартала. Плашихте ли се така? Очаквахте ли да скочат по такъв начин? Не, бе, то изведнъж. Както вървяха да ходи да ме търсят там нещо и изкоча. Нямате идея защо са ви нападнали по този начин? Защо не каза нищо. Ето. Какво? Има ли наранявани, освен по лицето ви? Какво се случва с... До друга ден няма. Ходям в съдебна медицина в Стара Загора, издава документи там. Сега как излизате по улицата? Знам, че се разхожда. Вие сте пенсионер. Страх ли ви е да минавате в тази посока или... Странно, има какво да правя. Сега само не са сви. Пък... Познавам ги да го... Най-старите хора у квартала. Колкото разбрах, вие си помагате постоянно, ако някой има нужда от нещо. Сама викали, нали, кой съм ходил, да го обръщам, да дърва съм носил. С всякакви работи. Примерно, но те сега вече не унимува. Това е кратката история. След поредна разходка, обичайната на Живко в квартала и преминавайки през една от къщи, чиято врата е била отворена, когато той така е поискал, може би да разбере дали ще правят нещо в дъжда и да си затворят вратата. Каква е причината точно за побоя? Живко не знае, но така или иначе това е състоянието му седмица след този побой. Двамата мъже, които са го нанасили тези удари, са били задържани за 24 часа, а предстои прокуратурата да повдигне и обвинение срещу двамата мъже, нанесли побой върху Живко от Нова Загора. Да, от прокуратурата потвърдиха, че следят случая, като се изчакват разпити на свидетели, които в момента полицията извършва. Благодаря на Георги Манев.